Колко? Колко ги месеца? Ако искаш да бъде 112, нали? Голи бъде. 113. 113 и клика. Ляво, дясно? Да, и 5. Снимаш ли? 5 на ляво. Успей. И пак може да иди малко на ляво. А? Център го стреля. Гледайте, води пътам. Шутим. Права, а така клика, лева права не надо било. А, удари го. Тукна. Так снимай, так стреляй. Рекорд! Такого не было еще! 1950! 1960!